Здравейте YouTube, аз съм LostBG тук до мене. Аз съм Балон 502 и това е The Galaxy, който е на LostBG. Това са парцелите и сега ще ви покажа спаун. Това е спауна. Ето тук е портала за парцелите. Тук има табели за енчантване. Това е тук екипа. Тук е шопът. Ето го. Тук пише как се скарват пари. Ето го PvP-то. Евентите са от 8 часа, от 11 часа са Евентите за брони. точно така. Няма да снимаме само на Minecraft, ще снимаме и на Hexit или на някоя игра, която ви предложите в коментарите. Да, пишете в коментарите на която игра искате да играем. И това е. Да. Абонирайте се, харесайте клипът, пишете някой коментар. Чао! Чао!